Добре, сега можем да затворим очи, да вдишаме и да се отпуснем. Ще направим една малка практика, която ни е дадена от нашия учител и която вярваме, че ще донесе повече лекота и спокойствие в живота ви. Дишайте още веднъж. Издишайте и усетете, има ли място, което е напрегнато. Има ли нещо, което ви тежи? И се опитайте да го усетите, къде точно се намира. Сега можем да си представим, че стаята се изпълва със светлина. Блестяща, ярка светлина. И сякаш се намираме на друго място. Място, което ни е познато, което е приятно, топло, красиво, спокойно. Ние познаваме това място. Тук сме у дома. Чувстваме се малко по-леки, малко по-спокойни и усещаме още едно присъствие, което е близо до нас. Някой, който ни познава, който е бил винаги с нас и никога не ни е оставил. Ние познаваме това присъствие и усещаме как сме свързани с него, как му имаме пълно доверие и как той има цялата любов за нас. И това е нашият ангел. Виждаме светлината, която струи от него и очите му, които са изпълнени с любов. Виждаме как ни гледа, усмихва се и ни пита: какво ти тежи? Какво не е наред? И ние започваме като малки недоволни деца да изреждаме, да обясняваме. Нищо не е наред. Живота ми е труден. Имам толкова разочарования. И нищо не е такова, каквото очаквах да бъде. Ангелът се усмихва и спокойно ни казва: всичко е наред. Отпусни се. Всичко е наред. А ние започваме да спорим с него. Ти не разбираш. Аз имам толкова сметки за плащане. Имам толкова дългове. Имам толкова задачи. Времето не ми стига. Силите не ми стигат. Не се справям с толкова много неща. А той ни гледа, усмихва се и отново спокойно ни казва: да, но все пак всичко е наред. Всичко е наред. Ние продължаваме загледани в своите проблеми, в своите мисли и продължаваме да се оплакваме и да споделяме и се чувстваме сигурни, разбрани и приети. Разказваме му
за нещата, с които не сме се справили, за хората, които сме загубили, за тъгата, която имаме. А той въздъхва, приближава се към нас и ни прегръща. И тихо ни прошепва. И все пак всичко е наред. Всичко е наред. Аз съм с теб. И те обичам. И те приемам. Точно такъв, какъвто си. Точно такава, каквато си. Отдъхни си. Почини си. Отпусни се. Аз съм тук за теб. И усещаме как олекваме. И спомена за колегите, с които не се разбираме, започва да избледнява. Усещаме, че хората, които сме загубили, ще останат завинаги с нас. Усещаме, че няма нещо, което да не можем да преодолеем, защото Той е с нас. Оставаме още в прегръдката Му, като малки деца, в прегръдката на майка си. Отпускаме се още и още. Освобождаваме всяка болка и всяка тъга. Вдишваме още няколко пъти дълбоко. Отпускаме и продължаваме по-спокойни, защото знаем, че винаги има тук някой за нас, някой до нас, някой, който ни обича и ни приема и никога няма да ни остави. Можем да останем още малко в тази светлина, да почувстваме как се насищаме с любовта, която има за нас, специално за нас, и да я оставим да ни обгръща и никога да не си отива. И когато сме готови, можем да отворим очи с усмивка.